Всеки от вас си мечтае да има за другар и я депутат, и я митничар. А моята мечта не е голяма, ама като нея друга няма. В горското искам аз да съм на щат, ама на директора да стана сват. В гората рай чудесен, аз да си слушам птича песен, да си лежейте под някой бука, кукувица да ми кука, да прелитат покрай мен пеперуди всеки ден, цветята горски да мириша, дробът ми въздуха да диша, да сплитам искам на венец, брашлян, кутиче и синчет. Поточе някъде да каканиже, простора ястреб да прониже, а пак в капките носа да ми се вижда, че са очите на жена. Да проникват в гората слънчеви лъчи, тревата спокойно да мълчи. На дърветата въздрача да видя безгрижно заек да подскача, а пък някой прелесна гора зърна бягаща сърна. Дълбок дол или дере, елен гъщо да реве, а от гъстите дървета да изкачат рой прасета. И когато пак пушката ми на рамо, само да ми гъкне някой, само браконерите да ги губявам, ама и вулките им да задявам. Риба ли ми се приеде, да мятам сръчно, аз рекме. Дървата за огрев искам да ми се отлани и да са без мазоли моите длани, та когато свалям аз бикини, дейността без инцидент да мини. За мен ще е най-добре пиенето в кръчмите да е с мези. Дървата за огрев в кръчмата да давам. И за сметка да не споменавам, всеки сам ще се догади, горски портфелни вади. Ама искам ай тъй пък да се сварвам сам самичка. Някой по-младичка вдовичка и да й казвам, моя грижа е това, ще се топлим на дърва и винаги на моята пушка дивеч млад да е на мушка и в най-големия тиган кебапа да е див глиган, ама да не го сервирайте и поразкопчана, чужда булка, ама е разбрана. И ще ви кажа най-накрая, каквото си искам, мога да го мечтая. Браво! Сега